Ето виж как пише. Непи, после Галунган и Кунинган. Да. 6 април. 27 март. После 6 Буда. април. И с това е 6 април, да. От днес ли празнуват? Как бе, днес тази история още? То няма друго по-важно от това да се подготвят за празник. Какво викаш имам утре? Какво беше? Церемония. Церемония. Я покарах малко. Тишо има всичко, има жлебела, браво! И викам само, ще ми загубиш време. Що ме погледна, послушам, нали, защото пък ако нямах документи, много е така тежко за мен. И какво ще направиш? Пари ще ми иска. Ще кажа, че ми пише акт, аз ще почна да съд. Да случи за... Да, браво. Така е. То е точно така. Ама ти... Това гледате вляво и дясно. Гледай, какво зелено само гледай кончето. Мен ми е много обяснимо. Лиза като култура, никога не съм се интересувала как е. Например, знам Боб жужулката на... А той къде е ориза? Като житко е. Къде това тук село жена. Там пък виж прави подготвено. Гледай колко е красиво там. Като класове има. Това е като класове, така ли? Самите зранца са в тия класове. Да. Значи те обират, да, и после го пелят. После ще има това. Готви са за комарите вече. Като отидем в Убуд, няма прошка. Много красиво. Какво от време на време мога ли да отварям прозореца? Да. Така време. Не можеш да вече да снимаш там. Точно тук искам да снимам. Бали. Това е... Ще спреми някъде да снимаме и категории. Нищо бе, аз снимам пътя. Колко е красиво просто. Нищо общо няма с много непроба. Ето да. Да,